Господи, Исусе Христе, Сине Божий, помилуй меня грешного. Честно първо да кажа, брати и сестри, ще предоставя по-голямата част от проповедта на вашия свещеник, отец Димитър, който всеки път е сред вас. Аз съм само временно преминаващ. Исках само да ви кажа за житието на света Марина, предполагам, който го знае накратко. Да ви кажа, че тя е израснала в езически род и не само езически, ами което е било нормално за това. Но тя е израснала и в род на жрец, т.е. най-лошото, който тотално и директно се е играл с бесовете. В момента, в който тя приема християнството по чуден начин, баща ѝ я намразва и решава съответно да я мъчи и изтезава, заради това, че тя се насочва към християнство. Интересното в нейното житие е, че тя не е имала кой да я кръсти през целия неин съзнателен живот до нейната кончина. С нейната смърт, след като първо фърлят във вода, императорът, мисля, че управителът на съответната област се фърля във вода и тя тогава се моли на Бога. Това, което по каноническия начин, ако разсъждаваме, ще кажем то е неправилно, но всъщност Бог за неговите чудеса няма граници и тя по този начин се моли, понеже не е могла така и така да намери свещеник, който да я кръсти. И се моли до последно: Боже, нека тази вода да ми бъде за кръщение. И така и се получава. Де факто тя умира. Мисля, че беше посечена с меч, ако не се лъжа. И предава Богу душата си, вече е кръстена във водата, в която уж съвсем случайно, а няма случайни неща в този живот. Всичките неща, които не мислим случайни, те не са случайни. Тоест случайни са за нас, защото нашия периметър на гледане, погледът ни е много къс и много, много не можем да разбираме нещата през неясен. Точно. Отче, оставям нататък вече на тебе. Браќи и сестри, повеќето од вас не знаете отец Константин, тој е свештеник на Бугарската православна црква во диаспора. Тој се грижи за православните во Норвешка, во Скандинавија. Неговите пастирски искуства се драгоцени. Фактот дека тој својот одмор што го поминувал овде не сака да го издвои од животот на Светата црква Божја. Минатата недела сослужувавме заедно, го славевме троедниот Бог, а денеска тој посака заедно со нас цела ноќ да му служи во Господа и да испроси од него изобилие на благодат Божја, а благодатта Божја оживотворува и пустињата ја претвора во рај. Затоа толку благодариме и го молиме, секогаш кога ќе може, секогаш одново да ни доаѓа, за да се собираме сите околу архиерејот на сите архиереи, починот Мелхиседеко, Христос, нашиот распнат и воскреснат Бог. Амин. Благословено е царството на Отецот и Синот и Светиот Дух, сега и секогаш и во сите векови.
сите, што се на земјата кон Твоите избраници, Господи, патена е сета моја желба. Секогаш го гледам, Господи, от оно од мојата десна страна и никогаш нема да се понестане. Премудрост. Од првото послание на светиот апостол Павле до Коринтијаните ќе се чита. Да внимаваме. Да зборувам на сите човечки јазици, па дури и на ангелски. Штом љубов немам, ќе бидам бакал што звони или кимбал што звечи. Да имам пророчки дар и да ги знам сите тајни, да ги имам сите знаења за сите работи, те и толку силна вера што и планини да преместувам. Ако љубов немам, ништо не сум.